Това видео достига до вас с помощта на G-Rix, геймърските конфигурации от DesktopBG. Дами и господа, добре дошли в една игра, която се казва Insatia? Не знам точно как, ама да кажем, че се казва Insatia. Хелоен професор, ето си кой? Интересувате ли се от черви? Не особено, ама щом съм тук, явно се интересувам. А това е Боб. Здрасти, Боб. И това е Пени. Как ми е името? Няма ли проблема звездна вечеря при лепите керати? Как ми е името? Името ми е... Е така ми е името. Така... Да, Да го кажем Insatia. Става въпрос. Save your trial experiment. Tutorial. Бък парти. Това е малко по-модернизирано Агарио или онова дърто, как се казваше, с червеите. Добре. Само, че това е малко по-гнусно, бих казал. Защото... Ми изядоха главата току-що. Защото е с гасените и черви. Това какво искат мене? Абе, бягат от мене. Остави ме да игра. Аз съм малка гасеничка. Keyboard and mouse. Mouse and keyboard. Аз съм малка гасеничка. Малка отвратителна гасеничка. Трябва да съберем малко боровинки, защото гасениците очевидно обичат боровинки. Що да не обичат? Боровинките са вкусни. Аз не съм гасеница, обичам боровинки. Колко обаче трябва да събера? Тук раста на такова. Ставам голяма и още по-гнусна гасеница. Ага. Как му се цапа остата? Служи си ли гавник, бе? Дега. Ох, но е too slow to play in the bigger league, you need to... Какво? Трябва да уига. Тежък уига, за да се местим. Защото ако цъкна, примерно, W-то не става, но с уига става номера. Аха. Така вече напълно влизаме в гнусливата гасеница. И нали приемаме нейната гнуслива гасеническа формула. Не знам, що ги игра. Това изглеждаше забавно, като гледах едно две клипчета. Те полета изям. Изядох го май. Мога да се изям себе си? Не, поне себе си мога да не изяждам така. Трябва да непрестанно да уигаме. Not bad. Everyone know it's hard, but first only. Okay. Next level. Минах някак си следващото ниво. Тук имаме светулки. Светулки. Добре, here за тип. Почвам да ги изяждам всички светулки. Ела тука. Много ме радва как се цапа остата с едно някакво бебе. Противно. Тази е голяма. Тая не успях да я преглътна. Press and hold that to inject adrenaline into the worm's blood. Добре. Чакай. Press and hold out за адреналин. The indicator is located in the top left corner. Чакай сега, какво? Абе, не знам, изяждам всички. Мога да пускам адреналин? Това някакъв бус ли? Имам нитро като гасеница. Аре, изяж всичко, бе. А така. Добре, това горе в ляво. Трябва да го напълня, може би. Е, да видим. Напълних ли го? Между другото, играта е абсолютно безплатна. Ще оставя линк в информацията, ако искате да играете. Защото е някаква заребяваща. The worms has grown and become in wild. Hold forward arrow or control while moving. The worm turns to become sharper. Ще завива... Майко, какъв голям станах! Сега сващам, да, значи с аута. Това е отвратително, бе. Какво голямо и противно. Мога да забавям времето един вид, ако някой иска да ме изяде, мога да забавя времето. We miss deal with the fireflies. Трябва да изям всички. Добре. Трябва да изям ето тези светулки. Значи жълтите неща са светулките. Много спокойна музичка за такава противна игра.
с контрола. Добре, това е по-сложно, отколкото изглежда. С... Don't turn on ли? С контрола завиване по рязки завой. Ако майко. Станахме прекалено голям. Прекалено хубаво, никак не е хубаво. Няма значение. Последната... Добре. Последната светлука беше изконсумирана. Тойнк. Look, we forgot to activate one of the feeders. Забравих сам да активирам. Не бе. Аре. Тази ми активира хранилката. Judging by the picture, само... Will appear soon. Alf Heights? Какво е Alf Heights? Тия древните. Bob! I put a sign right here. Do not turn on. This experiment... Това мая не трябва, че това да го пуска. Горе в ляво пише win, тъй че явно печелих. Тая. Holy test tubes Batman. White I fit in the bottom box. And bread. Тия белите са се пуснали на свобода и ние трябва да ги издадем. Как... как със злоба им влиза. Аре давай. Това овце ли трябва да са? Какви са тия овце, бе? What time is it jumping time? Press and hold down the down arrow or shift your mom will jump. Мога да скачам? Мога да скачам, аз съм някаква хипергасеница. Яха! Това скача даже доста. Яха! Окей. Така, това го направи, госпожо, сега какво сте? Your compared to green worm. Don't be afraid, they don't eat other worms. Окей. Окей. Аре бе, скача бе. Штойнк. Така. Изядох ги, само че то... Ооо, то ще да ме... Ооо! Като скача направо. Ооо, супер! The green... The greens eat the dust. Some worry about the dust. Добре, готов съм. Ами, научих се да скачам и изядох... Глупайте зелени червели. Уаху! Падат in the инкубатор. Всички се раждат. Окей. Парти в инкубатора. Трябва да стоя жив за 60 секунди. Къде ми е? Аз жив ли съм? А ето ме. О, не, чакай. Аре. Малка гасеничка. Не ме изяжде. Каргес. Значи тук има други гасеници. О! Има други гасеници. Зигла, ще взем музъка. Ще взем музъка. О, изядох ги. Изядох ли го? Мисля, че го изядох. Има други гасеници и аз трябва да остана жив да не ме изядат. Доколкото. Окей. То беше по-голям от мене. Ага, добре, следващ опит. Трябва да остана жив за една минута. Стига си цъкал спейс бе. Рип, на теб. Да, между другото мислех, че тази игра е мултиплеер, но тази игра е синглплеер. Което е малко странно, принципно тия игри са мултиплеер. Ууу, какви големи уста отвори! Е, ще скоча на глата. Ага. И на тебе. Аре бе, аре ломия. Аре бе. Добре, трябва да изям някоя по-малка, примерно малко. Аре бе. Примерно е тия бубелечки. Фак, то с колко е голям. Добре, аз защо просто не бягам? Целта ми не е да ги изям, целта ми е да остана жив просто. Искам този да го изям. Яха! Той обаче изяде всичко тука. То колко е... What? То защо е чак толкова грамаден, бе? Не се ли раждаме всички еднакви? Явно не, добре, махам се от тука. Чао. Peace out, scrubs. Искам да го изям опашката на това. Яха! Нагълтах го и този също. А тук ще малко не виждам, но ще изпонагълтам. Калинките. Калинка, малинка мая. Като някаква градинка. Малинка мая. Разбрам, че мога да скачам. Оле, то колко е гръм. Аре бе, изяж го това. Не. Господин, гасеница голяма. Татко гасеница. Не ме изяж да е, кога обичаш. Също не трябва да разбрам, че имаме адреналин. Не. Ай.
тук клъчнахме тежко. Добре, 49. Още 10 секунди просто трябва да издържа, да бъда жив. Ага. Така. 4, 3, 2, 1. Браво! Добре, добре. Дал ти от first time. Аз съм най-добре, бе. Така. Правим последно ниво. I see that you got used to it. It's time to show one special technique. Give me the lightsaber and some shuriken. What? Shuriken? Sharp turn. Специална тактика. Моля? Press and hold up arrow while turning to rock the one's head and forward. It will twist sharply like a musketeer larva. Чакай, какво? Press and hold up arrow. Good, now press up or control while turning to dive into rapid turn. Чакай. Press up or control while turning to dive. Това ли искаш от мен? Ми, то стана. Контрол докато завивам, ето го бе. Маля как ги дъвчи. While turning into the happy turn you. Добре, браво. Стана бе. Браво на мене. Well, well, got addicted to adrenaline, show me. Ето го адреналин. Прицелваме се. Готов. Ето и адреналин, знам как става, добре. Final technique. If you hold the jump button and do not release it, the arm will not jump. It just shrinks and then relaxes. Значи ако задържим това... Чакай, кой беше jump button, а това беше jump button. Добре, значи като задържа jump бутона, той не скача, а просто такова, просто се смалява и спира на място. Ух, как скача. Окей, печеля. Ами, това беше май. Worm hurting season. For a reference, green worms are harmless, black worms are dangerous only if you get between them. Red worms are aggressive if only many worms. Добре, значи зелените са безобидни, черните са опасни. Само ако застана между тях тяхната храна, червените са агресивни и основно едат други червени. Значи червените и черните са най-лоши. Ами, тук вече почваме да играем, но аз мисля да... Приключим тук за сега и ако играта ви е харесала, може да направим втори епизод. Разбира се, оставете лайк, ако искате втори епизод, не знам. И ще се изглеждате.